Георги от 40 години е бабугер. Той е част от сурвакарската група бабугери от Петричкото село Коларово. Казва, че подготовката за костюма му отнема около месец. Маската и облеклото, които носи, тежат над 80 кг. В декември влезели месеца и се почва. Маски, кожи, рогове и всеки се стреми да направи по-голяма маска. В случай, виждате, почват се от малки, кой колко може да носи, защото и маските тежат. Някои маски 40, 50, 60 кг. Маските са изработени от дърво и естествен материал, дървен материал и кожа. Трябваше голям мереглия. Първо, второ, бабугер се раждаш. Сурвакарската група се състои от над 100 човека, като състава е от 10 до 60 годишни. Момчета, момичета, мъже и жени, които съхраняват традицията на сурвакарството. Какво значи думата бабугер? Това са хора, които с страшните маски гонят злите духове. Така винаги са се наричали хората, които излизат с маските на всеки 1 януари, да обиколят цялото село, да изгонят злите духове. От сутринта Перник е огласен от звънци и чанове. Маскарадната традиция не само в Перничко, но и в цялата страна се пази благодарение на такива фестивали. А началото на празника поставиха над 1300 младежи, които се включиха в Сурвакиада. Един от участниците е Роберто, който е балюкбашия на групата от строителния техникум в Перник. Да си балюкбашия означава най-вече да отговаряш за цялата група, да знаеш как да подредиш групата. Според мен затова сме българи, за да пазиме нашите традиции.